няма разбрани по този параграф. Тръгва с червени се напред. Успех, момчета, айде нашите. Тези от Норвегия, макар и лидери в норвежското първенство, не могат да бъдат кой знае какво. Като отбор. Първо нарушение в мача, веднага маркирано от съдията Алан. Дотук чудесно, Бончо Генчев. Хубаво центриране на Бончо Генчев. Великолепно, ето първата опасност пред вратата на Молде е създадена в петата минута. Нищо, така трябва. Да ги нападнем и да им вземем страха. Нямаше късмет в тази ситуация капитана на армейците Георги Йорданов. Нека да видим още веднъж. Ето отбитата топка, разбира се, веднага бе посрещната от Георги Йорданов. Нямаше време да се мисли и правилно. Пета минута. Отбелязваме първата. Сериозна опасност пред вратаря Баке. Още едно-две такива положения и няма как да не влезе. Трябва да влезе тази топка в мрежата зад норвежкия вратар. Поредна акция. Лошо бе върната тази топка назад. Все пак Найденов я овладя. Нов опит за организиране на атака. И много добре се разви ситуацията до този момент. Влиза в наказателното поле. Станчев е там. Невероятен пропуск на Станчев. Успя да овладее тази топка с прясия на гърди. Ситуацията преди миг. Добро центриране на Мартин Петров. Виждате се, ето Станчев. Как спря топката. Но минутата е 39-та. Безполощен е Баке. Голмайстор Милен Петков. Браво на Милен Петков. Решително тръгна напред. И този път Баке нямаше никакъв шанс срещу този удар. Тази топка и норвежките защитници сега подхванаха атака за своя отбор. Слава Богу, добра намеса на Милен Петков. И възможност за Станчев. Търси Петков. Топката се пак достига отново Станчев. И 2-0. 2-0 за ЦСКА. 2-0 за ЦСКА. Валю Станчев е автор на втория гол за армейците. 15 минути след подновяването на играта. Отново заслуга за този гол има Милен Петков, който се пребори от крана първоначално. Тази топка, ето тук, Валю Станчев действа решително, след като тя рекошира от крак на норвежки защитник. И много прецизен, фин, техничен удар по край безпомощния норвежки вратар Мортен Баке. 2-0 за ЦСКА. 2-0 в много хубав момент, така половин час преди края на матча. Браво на Валентин Станчев, след като имаше възможност през първото полувреме да открие резултата в миговете на върховно напрежение в първия четвърт час. Пряси една топка на гърди, не можа да я насочи в очертанията на
норвежката врата сега се реваншира с този чудесен пробив и много техничен, много прецизен удар на Валио Станчев. И така 30 минути преди края на матча 2 на 0 за ЦСКА. Сега момента според мен наистина е хубав, защото норвежците ще трябва да предприемат и някои безразсъдни действия, ако искат да променят. Разбира се, забавиха играта. Няма за къде да се бързат. Трябва само да се внимава ето в такива ситуации. Сега обаче коварно рекушира топката след удара на Хеса. Коварно рекушира тя от крак на защитник в червен екип. Но спокойна, сигурна намеса на Ивайло Иванов. Добре действа там по десния фланг Андонов. Контраигра на норвежците. Хьортон отново. Търси напред играчът с номер 9, Олсен и много неприятно след тази намеса на вратаря Иванов. На мене тя ми се стори малко прибързана. Излезе Иванов, хвърли се в краката на Олсен и дуспа. Дуспа, маркирана от главния съдия на срещата Алан Хамер. Нека да видим още веднъж повторение на тази ситуация. Ах, имаше защитник там до норвежеца. Що му трябваше на Ивайло Иванов да излиза така? Ето, че съдията от Люксембург бе категоричен, че при своя планш Ивайло Иванов е фаулирал играча с номер 9, 8. Сега Суста. Браво на Ивайло Иванов! Той е в прегръдките на своите съотборници и направи си дуспата пасия. Дуспата бе писал Даниел Хесап. Е, това трябва да е окончателния прелом и окончателния финал на този двобой и в психологически план. Тази блестяща намеса на младия 23-годишен вратар на ЦСКА Ивайло Иванов след удара на Даниел Хесап от точката за 11 метров. Наказателен удар. Спаси нашия вратар удара и сега вече наистина повече до края на този матч не трябва да има над какво да се потим. Така ми се иска поне да бъде. Разбира се, не е леко. Но си мисля си, че това наистина бе много важен момент, защото в психологически план сега норвежците едва ли тъят кой знае колко много надежди. А добре с ситуацията се справиха Петков и Найденов. Найденов намери Георги Йорданов, който продължава вещо и спокойно да дърпа конците там в средната зона. Чудесна намеса на норвежкия вратар след този удар на Андонов. Добре се включи Владимир Андонов. Дал човека дуспа, нашия вратар си я направи сам и си я спаси по блестящ начин. Сега матча се доиграва, каквото и продължение да даде съдията от Люксембург. Виждате, че ЦСКА отново има възможност да порази целта, а не отбора на Молде. Паника там в крайната защита. Не стана. Жалко. Стилиан Петров. Виждате, излезе сам срещу вратаря Паке, който в интерес на истината направи каквото можа. Не легна веднага пред нашия нападател. Остана възможно най-дълго време. Ето, вижте още веднъж на повторението. Норвежкия вратар остана колкото се може по-дълго време изправен и
не успя да преодолее от тусква нашия вратар Иванов и за това не може да се надява да бъде похвален за изявите си в този двобой. А на нас ми е безразлично вече. Няма какво повече, няма какво повече да се случи на стадион на Българска армия. Освен, разбира се, публика и играчи на ЦСКА да ликуват от тази заслужена победа с 2 на 0. Надявам се, че веднага сега ще имаме възможност да чуем старши треньора на ЦСКА Димитър Пенев и две-три думички, които той ще ни каже. ЦСКА, честито, продължава в турнира за купата на УЕФА след победа над Молодец 2 на 0. При мен е старши треньора на ЦСКА Димитър Пенев. Господин Пенев, честито най-напред. Тежът, но по... и на момчетата, и на всички наши фенове. Смятам, че ЦСКА леко-леко лази, нямаме проблеми. Направихме много удоволствие на нашите фенове, на зрителите, на тези, които наблюдаваха по телевизията. И още веднъж честито на всички момчета, които бяха на терена. Да, благодаря ви. Благодаря ви, господин Пенев. Това беше. Нека да продължим с коментара. Да, ЦСКА леко-леко лази, но напред, това е радостното. Напред в турнира на УЕФА и този отбор за радост на своите привърженици трупа самочувствие. Да благодарим на играчи и на ръководство на футболния клуб ЦСКА за радостта, която ни доставиха тук на стадион Българска армия в София с това нашето пряко предаване от грешка в моя коментар 15-ти на минути преди края, когато Стилян Петров влезе на терена. Помислих, че Бончо Генчев е напуснал, но не сбърка треньора Пенев. Не сбърка в този опитен наш стратег и остави до края и Бончо Генчев и Георги Йорданов да сяват спокойствие в редиците на армейския тим и смут в противниковите играчи. Браво на футболистите на ЦСКА. Виждате още веднъж двата гола на Милен Петков през първото полувреме и на Валентин Станчев през второто. ЦСКА Молде 2 на 0. Успешно участието си на международната арена.